Скъпи приятели, Ивка Бебе on the phone. Вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст. До мен е едно симпатично младо момиче, което стана по-разпознаваемо в един реалити формат. Кой беше той? Как беше? О, как се казваш? Как се казваше, не помна. Ергена. Ергена, сега се сетих. Ние Косара ми е тук на гости. Благодаря ти, че приема моята покара. Много се радвам да те видя. Вече така да си поговорим. Виж и отзад съм за тебе. Наблюдателна кула. Да. Какво ще кажеш? Старата или новата уста? Тук съм с старата, сега съм с новата. Абе, днеска моя гримьор каза за твоята уста. Така. Нека за първ път чувам за твоите уста, че да, виждам тук, че тя е доста големичка била. Претърпя трансформация. Устата ми вече е по-малка. говори по-добре. По-добра дикция имам. Чакай, че това ще стане мен тук с моите смехове. Ще се опитам да запазя самообладание. Да. Притесняваш ли се? Да, много. Защо от мене въжена? Аз винаги се притеснявам. Изглеждаш прекрасно, между другото. Изглеждаш по-добро, отколкото в Ергена. Там нямаш как да изглежда човек добре. Няма значение. Човек не изглежда добре, когато е нещастен. Да. Няма да си говорим днеска за Ергена. Как си? Какво става с тебе? Щастлива ли си? Първо. Значи в личен план съм щастлива, да. Колко точно щастлива от 1 до 10? Ами в момента малко по-малко, защото се боря с едно заболяване, но не е нещо, Бог знае колко сериозно. Всичко така, е наред здравословно. Ами наред точно ще стане след някакво време, но гледам да не го мисля, да не го говоря и да не притеснявам хората, нито никого. Нито да радвам хейтерите. Точно така ще ти кажа. Важното, че си права, здрава, корава и си все тук. Все още да. Все още. Не ме хоспитализираха, защото съм млада. Искам да ти кажа, че ако беше влезла, не дай си Боже, разбира се, ако беше влезла в болница, щеше да станеш фурор. Мислиш ли? 100%. Бабите и дядовците там щяха толкова да ти се радват. Щеше да внесеш малко щастие в тая иначе кофти обстановка. Днеска ще си говорим, избрала съм ти няколко теми, които за мен са важни, мисля, че и за обществото са важни. Ще си говорим за брак, за женени, неженени и в общи линии някакви такива неща. Според тебе, на колко години е нормално човек да предприема крачка за брак, деца или семейство? Стига да е навършил пълнолетие, оттам нататък не смятам, че годините са важни. Всъщност, един човек за да се ожени трябва да е достатъчно емоционално осъзнат. Може би при жените, понеже ние сме по-емоционални, трябва да го обърнем в грижа в един период от време, а не да сме толкова ирационални, както и да е. При тях може би малко на 25-26 трябва да имат някакъв опит, според мен. Не може хопи, айде, да се... Общо, дето да завършиш 12-ти клас и да се пуснеш в дебрите на дълбокото. На дълбокия семейен живот. Ти би ли го направила? На 18 да... Примерно, срещнала си любовта на живота си и си мислиш, че това е твой човек. Би ли се омъжила? Значи, в момента брака е нещо просто... Много лесно се случва, много лесно се разваля, така че... поправимо е. Като цяло фенка ли си? Децата не са. Там не можеш да ги върнеш. Не можеш да кажеш... и да ги приемеш обратно в... Да, ами... Гледай сега, съм била... Камбаните звънят. Била съм много влюбена и съм била готова е така да скоча и да имам и деца от този човек и така нататък. Стига, всичко. Това кога? Еми... година и малко, ама айде, добре, ще се сети, ужас. Коя зодия беше? Оф, Стрелец. Тъй, така говоря за него, следно вече е мъртъв, нали? Коя зодия е? Човек Стрелец. Не знам дали не е мъртъв. Стига да стане ни много черен хумор, дано да е жив и здрав човека. Да. Обичаше го? Много го обичах. Обичаше го още? Много го обичам. Горе почва да командват. Като го видя, изтрепвам. Обичам ли го още, не ми пита? Да, обичаш ли го още?
Благодарна съм му все още. За много неща съм му благодарна. За уроците, които той научи, предполагам. Ами, първият човек, който ме е научи на доста неща, наистина. Колко ти взе и колко ти даде? Ами... Прозвучах като мон дьох току-що. Мисля, че повече ми даде. Това е страхотно. Хубаво е, че го оценяваш. Мисля, че не ми взе, да. А ти с него ли беше готова да имаш вече там брак, семейство, деца, домочадия, развод? Обсъждахте? Обсъждахме, да. Той е много хладнокръвен човек. Беше. Сега не знам как е. Много хладнокръвен човек. Той е покерфейс. Рядко виждаш емоция в него. Той ти май си малко така на моменти. Може би след него малко повече. Прихванала се. Научила си нещо, да. Това не знам дали е полезно или не. Няма значение. С мене, нали, не е бил така, но като сме си били вкъщи, което аз винаги съм го одобрявала. Пред обществото не обичам да се мачкаме, гнявиме, да се държиме неприлично. Това е било твой избор, сега в крайна сметка. Вкъщи е съвсем различно, но той не се ядосваше. Мисля, няма да подвикне, няма да... Няма да избухне, да. Избухливи състояния, да. По-скоро, ако е ядосан, мълчи. И имаше един ден, който аз няма да го забравя, защото това за мен беше нещо уау тогава в връзката ни, много се изненадах. Снима ние нещо на балкона и си говориме. Даже той беше прав, четеше нещо. Аз пуша навънка на балкона. Тя е истинска царица, тя няма как възнимаваш с глупости, я шеташ. И нещо си говориме точно за тютюнопушенето и децата. Oh. И как лекарите не препоръчват на един човек, който е зависим към тютюнопушенето, да ги спира директно, защото организма започва да се чисти и отровата отива долу към плода. И аз му ги обяснявам тия неща, ама ние не говорим за наши дете. Нещо беше станала тема, приятелка ли моя, която да, приятелка беше, тя не беше спряла цигарите. И той като се развика, ти няма да пушиш като си бременна. Oh. Е така от нищото, Той разговор въобще не беше. Башинския му инстинкт е изкрещял в този момент, да. Да. И ти как се почувства тогава? Аз се почувствах добре. Но очевидно и това не значеше нищо. В смисъл, не значи нищо, да. А там имаш ли предложение за брак? Стигна ли се или? Не съм имала предложение за брак, за разлика от моите приятелки. Да, не. Викаш всички около теб, почват жена и с деца. Не, при мен връзките приключват с някакви психози за тях. За тях? Да. А за теб. Какво ми причиняваш, бе? Не знам какво се случва. Наистина няма абсолютно никакво. Викаш, не съм виновна, че съм чаровна. Първото ми гадже припадна. Викаше от това след секс ли? Не след секс. Да. Скандал, че имахме някакво, вземем телефона, не може да си отида. И аз за първ път реших да седна и да си мълча и нищо не казвам. И той крещеше без да спре, сигурно 3 часа, без да преувеличавам. И по едно време се сгромоляса на земята. Еми, то е нормално. Най-вероятно вече не му е стигнал въздуха от креща. Викнах, къщата беше пълна, беше брат му, майка му, той е оня. Вместо да направи семейна идилия, разбираш. И аз вихнах, нали, не, той си крещи, те не обръщат внимание хората. Даже брат му се смееше, майка му не знам какво е правила. Не ме е интересувало. Навъртно те е хранила в килера, така, обстрани. Да. Тя не ме харесваше много. Харесваше ме баща му много. То винаги има едно такова, със свекървата, може би. Аз съм българска много традиция. Малко тогава. Ти на колко беше? На 16 години съм била. Ти си била лапеща коща, ти не се знае откъде. Смята още тогава си ги правила диви мъжете. Човек е припадна и за първ път на 16 години видях как голям мъж, мъж тоби, да. Лежи на леглото и майка му, о, маменце, всичко ще бъде наред. И викаш, тогава нещата между нас приключиха. Приключиха малко по-късно, защото после, нали, като се оправи, отменихме линейката, тя още не беше пристигнала, разбира се. Имаме новина. Ние косера съсипа мъжете им вика линейка, след това отказ. Така. И отказахте ли някъде? Да, и аз не си тръгнах, защото ми беше жал, нали? В смисъл след това цялото.
Милата, тя добрата самарянка. Майка Тереза, разбираш. Да, добре, така. И така е малко. А всъщност, защо се стигна до скандала? Какво стана? Какво направи? Не, той беше болесно ревнив, този човек. Болесно ревнив. Ти даваш ли му поводи? Аз знаеше, че хората, които... Защото той започна изведнъж много да ревнива. Mm-hmm. Изведнъж някакво... Значи той трябваше да замине за Слънчев бряг. Да работи там. Това в никакъв случай не е града на греха. Да. Това е най-културната столица на България, Слънчев бряг. Да, не съм ревнив човек и така нататък. Обаче, както замина там, аз бях 15 дни в София, 15 дни при него, така се бяхме разправили. Да. И той там откачи и почна да... Защото сте имали разстояние най-вероятно помежду ви. Може би и това, но... А ти в София кротка, нали? Естествено. Но аз трябваше да снимам навсякъде под маси, зад маси. Ама ние като сме заедно, смисъл ние вървим по улиците, на мен погледаме направо. Той ми започва и така, изведнъж получава факс и почва да кръщи. Ти, що го гледаш, тоя? Това вече е болесно състояние. Да, болесно състояние. И знаеш какво се оказа в крайна сметка? Че той май ми е изневерил. Казвам май, защото той нали, няколко годинки по-късно ми каза, че ми е изневерил, ама аз не го знам дали се прави. Дали се прави, да или не. Защото по време на връзката ни, докато се караме по телефона, и той ми казва, аз ти изневерих. Аха. И уж се разделяме, нали? След два часа ми звъни да ми каже, че нарочно ми го е изневерил. Казал. Да. Просто защото аз съм до такава степен не съм го била ревнувала и такова, че иска да провокира. Иска нещо. Да провокира, да. Да. И в крайна сметка така и не съм разбрала дали ме изневерил, толкова не ме интересува, че просто. От една страна го има и това, че то малко гуза не го набяга. В повечето случаи именно, този, да. Който ревнува супер много, той изневерява. Именно. Така, че... Точно това си мисля и аз вече с по-осъзнато... Мъдростта на годините ти. Годинките, да, това нова кръста вече ме боли много зле положението. Кажи си на колко години си хора, за да не си повече. Ти си малко още. Сига на дай така. Ти си още млада девойче. Малка, не се чувствам малка. Да, на колко се чувстваш? С тия болешки напоследък ли? На 55+. Вече в менопаузата. Менопаузата. Това е лошо, да, сега не. Не. А топло, студено, потъсне, това нова. Абе, и случат се. Виж сега, важно е, че сме живи и здрави. Аз не съм много здрава. 50-50. Не, бе, нещата ще се наредят, но си жива. Да. На здрава по повода. Сипала съм и водка. Да. Да не си помисля, че е вода. Нали, ти всъщност не пиеш алкохол. Аз съм толкова откровенна. Не. Никой не съм те виждал. Виждала съм те да пиеш алкохол. Един път само. Моля те, не говори глупости, че се заяжат в коментарите. Пиеш алкохол, нали? Да, те викат, че в онова там реалитито... Няма да го споменаваме. Това е като Волдемор. Нищо не съм правила, да. Освен да лёкаш. Си пива. Еми, то какво да правиш там? То в един момент попадаш в някакъв такъв формат и... Да. Аз между другото... Не бях подготвена. За... Ако бях на твое място, най-вероятно щях да пия по цял ден също. Аз не пия алкохол, смятай. Сигурно щеше да ми е супер скучно. Така, нека да продължим за темата за сватбите. Мислиш ли, че ти си готова за сватба в момента? Сега? Не. А какъв ти е статута? Ох, какъв ми е статута? Това е много забавно. Това е интересен въпрос. Това е интересен въпрос. Така, добра логика. Добра логика. Малко е сложно. Подхлъзваще. Така. Аз, принципно, съм много, много моноганен човек. Викаш, като пиеш един път розе, завинаги пиеш розе. Няма средно поведение. Не, към алкохола не е така, но към мъжете. Към мъжете си моноганен. Така. И към приятели. Това е супер. Не ми сте верила. Това кажа, защото иначе ще те блокират всякъде. Вярно куче съм, за съжаление. Тоест, изнамерава ли си някога? Добре, разбрахте. Не, мислено? Не съм, не. Не, не съм, не. Физически не. Имало е само там леко... Физически... Целувка има. Имало е нещо странно. Чакай сега, ти на секса нещо странно ли му казваш? Нямало е секс. Секс не. Легаване. Ох, имаше една целувка, която аз го бутнах въпросния човек, но ние бяхме с една моя приятелка и той, моята приятелка спеше в една хотелска стая. Сложно беше и аз после... Чакай сега,
Реба. Тя спала... Ко? Чух само реба. Викам, защо? Защо си ревала? Защото го целуна. Той ме целуна. А ти не се дръпна? Абе, то по принцип трябваше да изневяра, разбираш ли? Така си го бях така било наумила. Замислено, а ти си имала пъклен план да бъда изневяра. Толкова ми беше писнало и толкова се чувствах самотно, огорчено и объркано и какво ли още не, че бях решила, че ще изневерявам. Викаш, това ми е момент. Тази вечер ще го направя, да. И бихме път с моята приятелка 450 км. Ай, няма не, да казваш до кой град, 350, няма значение. Не знам там колко бяха. До Бургас? Да. Е, точно. Да. Топо, топо. На Себър. Но... Въпросен човек, аз преди това съм изпитвала много силни симпатии към него. Имало е физическо привличане. Много силно привличане, да. Точно така. И отидох там с мисълта, че тази нощ бях зарязала въпросния човек по телефона. Да, да, да. То не беше сериозно, защото аз го зарязах сигурно. Е, няма да му напишеш имейл със сигурност. Ага. Да. И... А това е било тония връзки, къде се разделяте и събирате през 2 часа и половина общо. Не, през 1 минутка. Е, това не е сериозно. Много несериозно, да. Изключително детско поведение. Много бих, детско, много токсично, много зле. Много зле. И какво в крайна сметка ти отиваш решение да правиш секс? Еми, имах такива мисли, да. Имах такива планове. Да. И в момента, в който въпросният човек ме целуна, в смисъл, аз не съм давала някакви индикации, да сега ще правим секс, не съм му казвала. А те просто седи и мисли. Не съм му казвала, да, ще правим секс и такова, такова, ама то някакси е логично. Нещата, да. Ти си пътувал. Виж сега, нафта едва ли е била 3,60 тогава? Не, тогава не. Но все пак е била около 2 лева, предполагам. Е, това са едно гориво. Парите не, са, малкото, да. Той, да. Нали, пъти там хотела на мен и приятелката ни някакви неща. Защото беше много едно такова спонтанно заминаване. В 11 часа през нощта аз супер наранена с моята приятелка викам отиваме. И тя ти вика отиваме. И ние даже имахме тогава 20 лева в джоба. Общо. Но гориво имахме догоре. Е, така е, да, все пак. Патронени шефки. Да. Да. И отидохме там, той накупи храна, четки за зъби, алкохоли и това, това всичко. Радовните неща. Да, и хотела. И така и ме... И ме целуна, аз го бутнах и почна да рифа. Той човек е сега се казал, боже, колко зле се целувам, виж. Не, имам такъв ужас. Цяла нощ рифах. Цяла нощ? Виж сега, жена. Не може да го изгоня. Защото човек ти е купил алкохол, беше все пак. Беше много неловко, бяхме тримата квота. И ти ревеш. Аз и той. Накрая те двамата поне изчукаха ли се? Не бе, тя спеше през цялото време. Тя не подозираща нищо. Не, тя спеше през цялото време, ние си говорихме някакви неща. Той ме целуна, аз го бутнах и почна да рева. Ей така. И това е. Може да напишеш песен на жута за това нещо? Бутнах те аз и заплаках този час. Много си добра, право. Целуна ме ти и сълза блесна в моите очи. А! Кой ще кажеш? Трябваше да стана текстописка. Трябваше да стана текстописка, леле човек. Ти направо ме разби. Изневярата е нещо много грозно. А съжаление обаче се случва някакси много често напоследък. Защо така? Луда ли си? То се случва напоследък. На всичкото му отгоре. То май се от как свят светува. Да. Според мен хората не сме много моногамни. Като цяло, те и животните не са много моногамни. Именно, именно. Те са полигамни, така че... Именно, да. Виж сега, лошо, лошо е когато единият човек е верен и седи като кученце, а другия ходи, нали, там, изнаверява. Случва ли ти се ти изнаверяват? Е, нали ти обяснявам, че моите истории са малко странни? Не съм разбирала, не. В никакъв случай не се стига до тебе да разбереш, че примерно той отишъл, направила нещо. След някакво време, като ми мине емоционалния афект, ми изникват някакви неща в главата, абе той може би ми изневерява.
Може би. Може да вали, може е и да не. Там последната ми връзка. Мисля, че ми е изневерял. Това наранява ли те сега вече, като ти е минал? Не, защото не е факт. Защото не съм го видяла. Ако го видиш? Е, аз знам, че той е с друга. Красота. Различно е. Смисъл, майндсетът е важен. Да, абсолютно. Настройката е важна. Имало е винаги една, това, което аз съм виждала, имало е една винаги лека война между обвързани и навързани, между женени и неженени. Ти усещава ли си го това нещо? Така, примерно, попадаш в компания, всичките ти приятелки или познати там са обвързани, ти е единствена самотница. Да, между другото... Да има го. И почва да те гледат едни такива вече. Какво става? Ти какво правиш? Смисъл, що нямаш гаджет от тебе? Тъпо е, да. Особено ако си като мен и моите приятели по така човек на живота. Ти човек на живота ли? Смисъл, еми, ставам и тръгвам в 11 часа под емоционален ефект. Ще карам с моята кола, ще измина километри през нощта, примерно. И ако това, примерно, моят приятел като тогава беше обвързана, ще ще каже, о не, Драганчо ще ми се сърди, какво ще му каже, няма как да... Нали? Не, така че да. Има я тази... Има я тази тенденция. Но пък... Примерно, ако си имаш сега приятел, мъж... Може и жена. Не, не. Мъж, приятел, приятел. Да, да, да. Да. So, не, никакъв секс. Да, това за мен е по принцип друга тема, която ще обсъдим след малко, но да. И? Така. Въпросният мъж няма да ти остане до живот, приятел. Колкото и близки да сте си и така нататък. Просто защото в един момент ще се появи една жена, която няма да е окей. Okay. Mm-hmm. Тоест тази жена ще създаде собствено семейство и това се отнася за всичките приятелства, според мен, между мъже и жени, освен ако мъжа не е друг мъж. И тогава може да има проблем. То може, ако то винаги може да има проблем. Да. Но, да. Но хората имаме нужда от това. Нали, абсолютно, да. Развиваме се и в един момент този партньор е твоята опора за, за всичко. Той ще ти помага, когато си болен. Когато... Ти фенка ли си на тия традиционни неща? Да. Сватба, брак. Мисъл, ако се жениш някой ден, ако се омъжваш някой ден, дали ще се ожениш, ще се омъжиш по традиционния начин и ще избереш някоя, как да кажа, различен тип сватба? Не съм си направила проучването много добре. Какво значи различни тип сватба? Смисъл да ходиш, примерно, мъжът ти е дойде да те открадне от вас. Там чупането на питките, чупането не, на това. Чашата това и така нататък. Още го правят, да, още го правят. Аз бях на две сватби между другото този месец. И мислех, че не го правят. Но го правят. Не знам. Правят го, да. Определено. Това те питам, дали би избрала някаква по-модерна сватба? Не, по-модерна със сигурно. Да. Да, в смисъл, не си те представям ти с... Да, да, да. Не, че има нещо лошо, аз подкрепям традициите се, за да се спазват, но просто тебе не те виждам в традиционна сватба. Аз не спазвам и други традиции. Да. Смисъл... Кои традиции не спазваш ти? Постиш ли? Примерно аз като първо детенце, моите родители се опитваха така. Да, нали, всичко да си традиционно по празниците и така нататък. Но вече на тях им омръзна. Правиха, викаш, някакви опити. Правиха опити. Да, и сега вече имам брат, който е 10 години по-малко от мен. Той е миличкия. Не са там традиционни. Иска, не иска. Отмиват се някакси моето семейство. Може би те са по-млади. И... Вървиме нагоре с... Градират вече. Да, модерния свят. С тенденциите. Да, с тенденциите. Добре, говорихме си за бивши, говорихме си за... Всъщност, за настояще ще си говорим, ли? Това е объркан сложната тема, да. Мога да си споделя. Ами, be my guest, на чист български език. Само искам да кажа, че Ивка е изключително съобразителна, когато става дума за личния живот на хората и за това. Не, да не все плащат хората, като ми идват на гости. Да, няма, да, няма от какво да се страхувате. Тя наистина е много съобразително това отношение, което е голям плюс за гостите. Аз се радвам, че
Когато хората са щастливи. Ако ти си щастлива и си готова да кажеш каквото и да било. На мен вече ми е време да кажа каквото и да било. Някакви неща трябва да споделя в крайна сметка, защото аз по принцип съм си по-потайна. Mm-hmm. Като загадъчна ме определят. Има го безлична, това. Има го. Едно от двете. В смисъл, хората, които не осъзнават, че човек по някой път пред обществото не се държи простачки, се държи нормално и не е глупаво откровен, е супер окей. Това не ме прави безлична. Аз съм... Кажи си. Човек с много истории, които... Просто не си казал. Да ги споделя, защото... Пък и ти не си дължна да ги кажеш. Не съм и дължна, крайна сметка. Имам човек до себе си, който ми е така опора, но не сме заедно. В смисъл, не сме гаджета, не сме... Вие сте модерни хора. Ние сме, да, модерни хора. Всъщност, само аз съм модерен ли? Човек, той не е чак толкова. Аз съм моногамна. А той само с теб? Той не е бил само с мен. В началото на отношението. Mm-hmm. Да. Но това няма абсолютно никакво значение, защото ние в крайна сметка точно това се разбирахме и той реално не знаеше, той не е гледал Аргена, не е гледал, не знаеше нищо за мен и начинът, по който което аз... може би е по-добрия вариант за теб в случая. Защо? Защото в Аргена те изкараха много по-различно, отколкото си. Това е лично мое мнение. Говоря ти в кофти аспект за тебе. Това реалити имаше плюсове и минуси за всички, за тебе. Не искам да ми се обижиш. За тебе имаше повече минус, отколкото плюс. Може, възможно е. Ти как го считаш? Ами, честно ти кажа, сега не съм от най-хейтените. Не, то... Един човек, ако е добър и ако е готин, то се вижда. Да, но наистина... То си може би от мене, просто защото аз там се затворих в една черупка, така че аз не се сърда за това, което са представили. Да, то не се срещу. То не е нищо, нали? Освен на разговорите с Виктор, които бяха kind of неадекватни. Не, не, да. Да. Но то си до човек. Абсолютно. Мани го Аргена сега. Остави, да. Няма да говорим за Аргена, да. Ние се разбрахме. Кажи сега за човек. Да. Въпросният човек сме в такива отношения, защото той е доста по-голям от мен. 15 години по-голям от мен. И той е... Изключителен смисъл. Той е изключително интелигентен човек с прекрасна кариера зад гърба си. Мисъл, наистина. Което, да, ето тук ми идва вече следващия въпрос. Мислиш ли, че за любовта няма възрастова граница? Ти си поредният човек, който ми казва, че има много голяма възрастова разлика в годините. Дали примерно 15-20 години. Аз като съм говорила с моите родители, те ми казват, абе ти, удари си, какво ще правиш прямо с един 20 години по-възрастен мъж от тебе? Оф, ами то си много, много до човека. Но тук масовата практика е, че те са с по-възрастни хора, просто защото те им дават пари. Нали, смисъл, да, нека бъдем честни. Това е масовата практика и аз често казано, почти не съм срещала момиче, което да е с 20 години разлика с няколко, който просто, да не е така, обича. Нали? Да. Докато тук сега, нали, преди някой каквото и да си е помислил, защото те ще си помислят така или иначе, аз взимам супер много от въпросния човек, но аз взимам знания и опит и така нататък. И той... Не си финансово благодетелствен. Не, точно това ще да питам, за да не си помислите хората някакви неща, че ти си с него за пари и за джипове и за не, някакви той други... Не, той е абсолютно средностатистически човек. Как губи си човек? Не, те нали си от към финанси, нали? Това не е... Имало е периоди в живота си, които имам много, много. Mm-hmm. Имало е и такива, в които не сега. Да. Мисъл, то
Въпросен човек е претърпял една огромна промяна в живота си преди 2-3 години и е рестартирал живота си от начало. Развод и така, нали? Редовните неща. Редовните неща, да. Няма а добре, деца, ти казваш, че... Има ли деца? Няма. Не. Няма, няма. А добре, ти казваш, че по-голяма от тебе вече има един развод зад него. Според тебе, примерно, ако по-нататък нещата се развият в тази насока да са ви много по-сърни за отношенията, ти какво ще направиш? Ако ти поиска нещо, за което ти не си готова, примерно деца? Не, мисля, точно в тази ситуация няма, наистина няма как да го кажа това, защото, пак казвам, интелигентните мъже са интелигентни мъже и той ням, никога няма да смеси тая граница. Браво. Това е страхотно. Осъзнавайки ти на колко години си. Това не е по-скоро от мене дойде, отколкото той да си промени концепцията и оговорката с мен. Ние сме се разбрали, да, може да ни е гадно, ако в момента, в който ни се наложи да се разделиме заради това, примерно, че той си е намерил човек, с когото наистина би искал да опита да има семейство. Да. А ти, примерно, страхите от този момент да не дойде. Има ли едно притеснение такова в тебе да не дойде там? Не, аз съм си малко нарцистична. Как такава, такава се върти? Мисля, че викаш си мой добре с мен. Мислиш, че му дадеш достатъчно. Абе, що ме с тебе? Ти си прекрасна, така че мисля, че определено ще... Да, мисля, че го прецаках. Не иска да става, но мисля, че е мой добре с мен. Това е важно. Радвам се, че си щастлива и като говориш за него, така ти грейва и ти е готин. Да, да, но сега по-възрастните мъже ли правят по-хубав секс? Чисто като опит, като умения, като... Да, свое. Да. Но, примерно, бившим приятел, той е малък. С него също мога да кажа, че ми е един от най-хубавите сексове. Как е нощното число на секса? Просто защото там, в смисъл, любовта беше точно тази от пръв поглед, от тази супер имало силната... Имало страст, имало емоция. Да, емоция. Много силна. И с този човек просто то ти е приятно и така, ако всичко си е приятно. Дори само така, да угушкаш. Така че най-хубавия секс, според мен, е този, който хората се обичат. И аз съм на това мнение. Да. Каква е разликата между секса и любовта? Е огромна. Каква е разликата? Обясни я по едно изречение. Каква е разликата за теб? Сега, ако я обясна, честно ти кажа, ще излезна влюбена. Дай Боже, всеки му да е влюбен. То пък това е най-хубавото нещо на света. Да си влюбен. Любовта е толкова много неща. Съвкупност. Толкова много неща. Първо, за любовта си даваш времето, което е много доста ценно. Което е най-ценното нещо. Единица, точно така. Освен времето, полагаш грижи. Правиш компромис с себе си. Примерно, моето... Нещо. Нещо. Така, нещо. Онзи ден дойде точно за 2 минутки да ми донесе хапчета и преполови София, за да ми донесе хапчета, защото се чувства зле. Това е част от грижата и от вниманието. Това се е любов. Любов си. Не, ми любов си, айде сега. Може би е малко по-различно от тази, която... От общо приятелите. Аз по принцип изпитвам. Не знам, тук нещата при мен в момента стават доста по-плавно. Като... Това е хубаво, че не е хопи, да. Защото иначе в един момент може да се шокираш. Да, и да се изплашиш. Аз съм свикнала да изцеждам хората от самото начало е така до пейгаш. Така се получава, смисъл, те нали, не съм ги накарала на сила, не съм ги вързала с верига. И затова е много хубаво да имам в момента мъж до себе си, който е с... силна, доминантна енергия, който... За мога ти кажа, чакай малко. Той ги поставя границите, просто е много наясно със себе си и те нещата се случат
само себе си. Там смеш ли да му кажеш healthy. Гък? А да, разбира се. То... В смисъл не е да си жена по Чехо. Не ми изглеждаш на такава, да, която ще мучи. То, силната мъжка доминантна енергия е точно това, да умееш да комуникираш и да умееш да бъдеш джентълмен и да знаеш как да общуваш с жената и да я уважаваш, защото той много ме уважава. И да си хазва на те уважава. Да ти нямаш приемаш... нищо. Ако не те уважава, ами да, то е така, в смисъл. Една себе уважаваща жена няма да бъде с някой, който не уважава. Така е, факт. Абе... Абе, съдбата помни своите... Така. Помня, да. Помня и своите падения. Страх ли те в някакъв момент да не останеш стара мома? Чак толкова стара не съм. Говорите примерно след определено време сега. Било ме страх. Има някакви моменти, в които ако си в дупка, като цяло не се чувстваш щастлив, защото си хората трябва да са напълно наясно и това да се нормализира вече. Че има периоди, в които наистина и то даже те не са е така веднъж годишно, те са много често. Те са да през може би 2 или 3 месеца между другото, поне при мене. При мене се редуват една седмица щастие, една седмица нещастие. Ти си шахматна дъска. Цак, цак, ужас. Цак, цак, цак. Ужас. Няма въобще. Човек, аз съм се хващала понякога. И така, супер хайпната съм за нещо, ще правя нещо много, много яко. Готино ми е. 30 секунди по-късно. Пляс. Пускам си галена, къде беше ти и почвам. Почвам да... Ей така от нищото, човек. И така тръгвам да чета в БГ Мама в някакви други места. Викам, леле, господи, какво става? Не знам дали на тебе ти се случва това. Не знам дали е много нормално. БГ Мама ли четеш? И аз чета в БГ Мама. Знаеш ли защо влизам в БГ Мама? Да се забавлявам. Сега ще ме изведат мамите отдолу. Обаче не се забавлявам. Леле, човек, веднъж преравях от... 300 коментара някъде, от тия 300 коментара някой ми беше писал името и то не ми излезе и прерадих всички такова. Аз съм същата. Бях отишла при Георги Шишков на подкаст и бях казала нещо точно за БГ Мама, ама сега не се сещам точно какво. Мисля, че мъжа ми не ме харесва след като роди, как да го преластили, нещо е такова беше. Което реално, затова се правят тия форуми, нали, да може да обмениш информация. Обаче аз го дадах в такъв кофти пример, защото има... сещам се какво бях казвала друго. Пишеш, примерно, боли ме главата и в БГ Мама ти пишат, имаш тумор. Да. Да. И учват се, ама форум... той да четеш в Google. Същата работа. Мисля, то си е симптом. Ще ти излезнат доста болести. Нали? Почва COVID. Маймунска шарка. Оф, COVID писна ми да е на първо място. Честно ти казвам, писна ми. Тук сме COVID free zone. Тук не говорим за COVID. Аз съм с жестока треска и с болки и ме накараха да изчакам 2 часа да ми направят COVID тест. Кажи ми честно. Беше Пирогов. Искаш да танцувам? Това на беззвук. Аз ли съм? Така, в чанцата ми. Това отново. Отново показвам непрофесионализъм. Искам да благодаря на колегата, че ми носи това. Да. Ако ти кажа, кой ми звъни? Кой? Гери. Оф, няма да е сега. Няма добре. Да коментирам. Окей. Хубаво, продължаваме. Не мога да дигна. Така, това ако го сложи тук долу, ще прече ли? С това го слагат. Да покажете водещата колко е сериозно. Така. Какво си говорихме? Така, за ти си Пирогов в... си говорихме. Да, ти си в Пирогов. Случва ти се някакви готини неща. Да, и съм с 39 градуса температура. И те ме карат да чакам 2 часа. Нямаше доктор, който да дойде да ми направи теста, за да не чакам. Трябваше да чакам да отворят някакъв фургон да ми направят COVID тест. Защото дезинфекцира. На слънцето, на 40 градуса на вънка. Сахара. Аж 40 градуса. 2 часа. Нямам думи. Прекрасно. И с болки. С силни болки. Не можеш да върва. Чудесно беше. Уникално преживяване.
Човече, направо... И те си излезе точно с 2 минути отрицателен, защото... Да, в смисъл... Освен високата температура, който има и други симптоми, а моите са толкова, в смисъл, моите са си наредени, цак, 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 болестта. Нали? Да. Супер ясно. Само като ти ги кажа, болестта. Викаш, без да си лекар, може да разбереш за какво става въпрос. Е, не, без да си лекар, не, но... Да, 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 да. Точно лекар, нали? Аз имам 3 симптома и те са тази болест. Човек не мога вече с този COVID. Между другото, този COVID ни накара да бъдем много по-чувствителни. Аз лично заради COVID започнах да се гушкам. Което е нещо много лошо за мен. То не е само психически, а и физически. Точно така, да, да, да. В смисъл, че вече си го търся така. Аз като бях по-малко, въобще много мразах някой да ме докосва, особено като спя или... Защо? Ти си го слива, нали? Ти си така... Обичаш ли да се гушкаш? Да. Аз съм котенце. Ти си котенце. Не, гледай сега. Такова е, средно е някакво. Сега гушкаш. В момента се гушкам повече, да, отколкото преди. Сега съм котенце. С човека, в който, с когото не сте във връзка. Нека да подчерта. Да, и аз понеже съм болна на седмица и той точно вчера ли, он ден, така ми видяхме и то. Искам да сме си у нас. Така се дай, вика, моля. What? Ей, какво говориш? И понеже аз му бях сготвила и беше много такова, едно екстремно готвене за първ път, като готви чужда къща и това да, е... Да, то винаги е едно притеснение, се носи на кастинг. Ей, той вика, това ми липсва, да ми готвиш. Викам, човек, спри да говориш, се едно съм умряла, това се случи преди 5 дни. Преди 5 дни бях у вас. Сига, успокой се, да, да, да. Да. А вие, смисъл, ти оставаш ли да си спиш там? Да. Да. И по цял ден си седал, че си работил. Въобще? Да. И е много забавно, защото в началото спа и на сутринта той преди да почне работа. Или аз съм си дошла с колата и ще си тръгна, будиме да си хода. But... Или ще си ме закара. И аз съм така... Това за първ път ми се случва, нали? И после имаш един период, дето аз така много се бях отдръпнала. Въобще не ме интересуваше този човек. И той дойде с една кутия бомбони да проведем сериозния разговор. Да. Много долно от негова страна, между другото. Че, нали, нашите отношения трябва да са прекрасни, много бързо са станали такива нажежени и такова. Не зареждащи, да. Да, не зареждащи. И че трябва, ако ще са така, нали, ще се разделяме. И аз му викам. Ма аз тук я знам как ще се държа. Ще не ме занимаваш. Ма ти си страшен чешит, човек. Ти си страшен чешит, на теб ти личи, че си... В смисъл, бързо ли палиш? Да. Или не? Колко бързо? Примерно, кое нещо би те ядосла, ама е така за час от секундата? Ми... Не, при мен аз трупам. Трупам и след това е така. Постоянно, за всяко малко нещо. Като ги натрупаш някакви неща. Си като граната. Не са изяснени. После почвам като граната. Веднъж бивши ми не спря за кафе. Леле, бати скандал. Мале край! Момчета, спирайте за кафе, бе! Какво е това нещо? Да, ама аз бях натрупала толкова много вече. Едва ли е било само за кафето, сигурно? То беше за кафето. Скандала тръгна заради кафето. Обаче, когато ти си натрупал някаква негативна емоция към този човек и почваш... Да... Викаш, това е нещото, което... Да. Иначе, примерно, ако всичко е наред, това беше началото на връзката ни и така нататък, и той не спре да вземе кафе. Няма проблем. Но ще си го запишеш. Да, ама защото ние пътувахме по едни села, чакай, че са се Оле, тя вече запали. Пътувахме тя вече по запали. Едни села и там няма кафе, човек. И имаше само едно магазинче, а ние ще сме на дълъг път. Аз много обичам да си пия, да съм си купила, всякакъв вид течности. Да може да си, да се хидратираш. Така, не за друго. Кафенце, водичка и някакво сокче. Да. И да си пътувам и да си слушам музика, да съм си надувам музика, да си пуша цигари. И това е рай.
Обаче не. Той не спря. Ти викаш, мале, сега ми разбри. И е, целият път викане. А отзад съм натоварила три мои приятелки. Те сърът и ти гледат сира, най-вероятно. Те мълчат като посрани. Е, те знаят за какво става въпрос, за какъв тайфун. Не смея да гъкнат. И той вече в един момент до така степен не му издържаха, нали, те идя бам, очилата ми от, от главата ми изглежда. Да не ме удари, смисъл, да, да, да. Казвам къв скандал се случи. Да. Пов през колата. Ей, грозно. Много ама грозно. Ама това спряло. Аха, смисъл не е шофирал, да. Аз слезнах и хванах пътя. И кой викаш, отивам за кафе? Хванах пътя. А, не, не, той имаше едно... Да. Защо ми ги такова? Сетих се точно. Точните подробности. Спираме на първото магазинче, там така. По въпросния път. Да. Познай да ли има кафе? Не, разбира се. Връща се, няма кафе. Посрано. Че сме се карали вече, защото не спря на първото магазинче. Посран се връща, няма кафе. Така. Скандал, див, скандал, див, скандал. И той вече... Ма напъставя се така, как вече всички вени от тук ти излизат. А той бил болен. Милички нещо се поразболял. Но било лошо. Тебе не те интересува това? Не, това не го предвиждам. А, не го... Да, някакъв да. Фактор, нали? Защото това после се е коментирало тази ситуация. И толкова не му се занимава, толкова му мръзна да креща. Пуф очилата. От колата и слизаме. И аз му викам, тръгвай, нали? Какво да правиш? Моите приятелки си да за колата, не смея да мръдна. Те горките! Да. Се едно видели и Франкенщайн на живо, радиш? Моите приятелка вика, викам, край сега заради тази, ще трябва да се търсим стопа тук и трите. Те си мислят, че той ще ги остави всички. Ами, не, точно това ще не ми мина през закъла, може другото. Не, той не такъв. Да, ще ги остави. По-скоро достави мен, нали, аз ако съм се тръшнала много и да се прибирам аз на стопа, ма няма да ги остави всичките заради мен. Да, да. Няма какво да занимава с глупости. И се почина едно гонене, преследване по улиците, през пътищата и така нататък. Мале, ти си луда, човек. Ти си луда. Да. Значи, колко спокойно го каза, точно като някакъв психопат. А според тебе... Как се оправя най-добре скандал? С секс, с вечера или с почивка на Малдивите? С мен скандала... С мен скандала не може да се оправи. Викаш един път не спрели за кафе, край! Това е! Никога не. Повече. Удреш му хикса и не се занимаваш с него. Хубаво е да е градивен скандал. Просто... Какъв? Добре. С който съм направила скандала, да? Да си взел поуката. Той да си взел, а ти няма нужда. Да си взел поуката, точно така. И да не се повтарят някакви неща. И да проведем един хубав разговор след това. И всичко ще наред. И да не се натрупва. И да ти кажа, че си права. И да не се караме за едно и също нещо. И да ти кажа, че си не, права. Не е задължително. Ако е достатъчно интелигентен да си даде аргументи, тя ще ги приема. Но, писменно. За съжаление, повечето мъже ги правя малко чехлици. И това е тъпо, и те го знаят. Това е хубаво, че се го признаваш. И, те го и знаят, хората трябва да знаят какво да очакват сега в крайна сметка. Не ми харесва. Но, ето, примерно в момента се намирам в отношения, в които е абсолютно... Обратно. Е нулев да направя въпросния човек, чехъл. Така че... Тебе може би за това ти е интересно. Може би. Да. Точно заради това ти е интересно. Как би описала ти едни перфектни взаимоотношения за теб? Как трябва да изглежда мъжа? Как трябва да се държи? Какво трябва да работи? Каква кола къде да кара? Къде да живее? Оле! Направи един профил така. Хубав. Те жените правят ли го това, защото аз никога не съм го правила? Ами аз не съм го правила, обаче доста го правят. Серати си пишат, между другото, наскоро видях в TikTok. Една мацка сяда и пише на един лист, искам след първо 5 години мъжа ми да е висок, руса, сини очи, 1,90, да е зоди овен, да работи, ери си какво. Манифестиране обаче, по мен е да, да. Да се манифестира за такива неща, защото внимавай какво си пожелаваш. Не. Това е наистина... Добре, ти като малка какъв мъж си представил от тебе?
Никога. Аз винаги съм имала... На външен вид съм много различна, наистина. Ние може си правим само руси или само брюнети? Не, те са различни. Мисля, имала съм високи, ниски, слаби, дебели, с изваяни тела. Имала съм без коса, с коса. Слави Трифонов ли? Само да питам без коса. Не, не. Светли. Да. Руси коси и сини очи. А, добре. Какъв... Мега тъмни, къдрави и всякакви. Нека ти го задам по друг начин въпрос. Какъв тип мъже те възбуждат? Еми, това е много тъпо, защото напоследък разбрах, че е то... Мисъл, възбуждаме и точно обратното от това, което съм си мисля, че ме възбуждат. Да. А какво си мислила, че те възбужда? Да. И сега ами, аз съм споменавала, че харесвам по-нежни мъже. Защото обичаш да ги правиш чехли, си не с друго. Не, не, по-нежни имам предвид наистина на външен вид. Mm-hmm. Смисъл такива... Кен. Кукли, да. Да, да. И с мека кожа. И не ми харесва, примерно, някакви бради. Ако има брада, да ми е мекичка. С да, да не е на бола, да не е. Наистина да е мека. Да. Да. Буквално като коса. Да не ми такова лицето нещо да ме е. Хвани си някой поп. Те с меки бради. Не, бе, не са и меки, човека. Трябва да, да мажа, стилизираш и да я слушаваш с шлари. Какво ли още не знам? Да, да, аз знае, знае. Да. С меки кожи. Чакай, че аз съм потрясна, защото аз харесвам кора на обратното и затова в момента се представям съм... мъж с мека кожа и нещата директно преключват. Ти затова хареса този с когото съм. Айде сега, айде, няма значение. Деде го казва пред хората. Няма значение ние къде сме ходили и какво сме правили с тебе. Саша има новина. Да, че си дали мъж. Не е вярно. Имам си гадже от 6 години. И не изневерявам. Нали? Да, чай да пирам водичка, ще ми сега. И то като е чужд. Сприятелка, не изневярвам. Ти така ли го разпраща хората? Така, да си говорим за какъв тип мъжете възбуждат. Остави ме, мене, аз съм скучна, вече съм дърта. Да, какво за меката кожа? И сега корено обратното. Сега арабеск. Арабеск е. Арабеск ли? Еми, такъв е. Чак, пак. Не чак сега, не е Султан Сулейман. Ама има нещо така, по-балканско сякаш. Да. Да, не е кен. Определено не е кен. Английското... А какъв ти? Не спири да ми говориш, мръсно. А добре, имало ли си някоя, права ли си някоя тройка? Не. Защо? А би ли искала да направиш всъщност? Правила съм опит за тройка. Какво значи опит за тройка? Виж какво? Не си получил тройка. Ти какво излезна ли си? Или другия човек излезна? Сега тук такива подробности. Ако искам да ставам политически пиар, какво правим? Добре, да е добре. Само виж сега, това, че искаш да ставаш политически пиар, не означава, че те не правят секс. Ама той не е публичен. Пък и нека да видим министър-председателя, бившия министър-председател на България, в какъв скандал се замеси наскоро. Не, ставам, да, в България тук не е никакъв проблем. А ти говориш в чужбина? Е. Все пак Европейския съюз, Брюксел, те зова. Да, така е. Да, значи имала си опит за тройка, добре, няма ли да питам за тази тройка? Не, то аз я организирах, с гадже беше. Тоест, ти си имал отношение с някой. Аз съм много за това. Много за съм. Когато хората имат продължителна връзка, примерно една-две години, защо да не експериментират? Да. Само, че нашата не беше толкова продължителна. Просто ти е станало скучно. Точно не ми беше скучно. Искаш да разобразиш. Бях си решила да качвих скимна. И въпросната му беше много близка приятелка. Негова приятелка. И той преди някакво време е бил харесвал. Ти много по тънък лед ходиш обаче. Ти си страшен рисков играч. Да. Леле. Да. Добре, така и? Еми, го организирах. Напих ги. А ти ги напи.
Кой викаш, тая вечер ще правя трак. Чакай да ги напия. Той дори не искаше. Смисъл, той се дърпаше. Той не искаше. А ти беше говорил с нея? Тя мълчеше. Аз говорих пред двама. Слушайте сега какво. Събрали сме се тук тази вечер, за да правим тройка. А ако искате, иначе, нали? Боже, боже. Ти си чисто луда. Аз няма да идвам от вас, между другото. Няма нужда да ме каниш. Защо? Не, не ми ще вземеш да ме напиеш и кажеш, айде да правим тройка тази вечер. И аз ще се чуя как да излезна от ситуация. Чакай, аз живея сама, с кой ще правиш тройка? Не знам. Ти ще ми кажеш. С кой ще правим тройка? Нека да говорим за нещо, което според мен ти имаш какво кажеш. За взаимоотношения на работното място. Би ли имала секс взаимоотношения, чисто секс взаимоотношения с някой, с който работиш? Да. Не ти пречи. Мисля такъв, че първо виждаш го всеки ден. Не, то пречи. Точно това ще ти кажа, че пречи. Според мен е. Това не ще умане. То пречи. Ма ти ме пита дали бих. Коя съм аз да седи? Ти си страшен рисков играч. Аз не го очаквах от теб. Ти дойде и ми завъртя главата. Аз викам сега, тя ще дойде. Тук ще говорим някакви... Не, че си скучна, но че... Изненадваш ме приятно. Да. Аз, примерно, не бих имала взаимоотношение на работното място. Никакъв случай. Айде, никой да не казвам никога, защото не знаеш. Ама... Аз бих. Браво на тебе. Не мислиш, че би ти... спряло развитието в кариерата по някакъв начин. То може да ти помогне, да? Реално даже съм и имала. А, и? Да, ами, то е малко по... защото аз работех в рекламна агенция, а той ни беше клиент. Така. Еми, виж сега, беше тогава... беше в съседния офис. Тънка, тънка граница. Там не е било точно колегиално. Еми... шефовите ми бяха забранили, аз така един чисто вече да напуска. Рано, той ти е платил за услуга, но не за тази, която съм му предоставила малко по-късно. Ние нямахме да. Ние двамата. Аз съм правила само среща с него. Да. Съм му обяснявала някакви неща, но той вече имаше работни взаимоотношения с за сайтове, за такива неща. За други, да, за други неща. И аз не съм правила някакви неща. Не се реши. Неговия бизнес. Ага. Тоест не си била... Да. В крайна сметка... Но пак, в смисъл, аз съм в въпросната рекламна агенция и той не е клиент. Те хората знаеха ли шефовете ти тогава? Да, да, да. Ние си бяхме открити. После като напуснах. Даваш си... отиваш да си вземаш трудовата книжка. Не, трябва да ви кажа. Не, ти си ми приятели шефовете ми от това е старата супер. Рекламна агенция. А с момчето нямаме лоши взаимоотношения. Взаимоотношения нямаме никакви, нямаме лоши. Нямате търкания. И търкания, да, и така. Което е супер. А би ли си спала примерно с шеф? Е така, много го харесваш. Въпреки, че знаеш, че ще има конфликт на интереси в последствие. Аз съм си спала с шеф. Това ми е другата връзка. Някой още комизваме. Чакай, че тя ми каза, спала съм с шефа. Втори път. Виж колко съм тъпа, не го изключих. Сега пак ако е Гери ще я дам да ги дигнеш. Не, не е Гери. Да, изключвам звука. Така. Сори, ще режеш. Ох. Така, имала си взаимоотношение с шеф ти. Другата ти връзка. Ама, гледай сега. Тук е пак да го уточним, защото хората пак ще кажат, че това е изключително скандално. Не, не, това ми е първата връзка, в която всъщност даже живеехме заедно. И аз бях хостеса. Колко време беше връзката? Еми, не мога да кажа. Така, да. И аз бях хостеса и той ми беше шеф на един фестивал и буквално ми е бил шеф 2 дни. Аха, не, не, това въобще не го считам. Не. Ама пак е спал. Да, не, реално. Скандална е заглавието, разбира. Край, мисля, че вече... Всичките жълти статии са така. Току-що ти сложих тъмнел.
Спах с шефа ми. Нали? Това е страхотно. Добре. Изкарала съм тук няколко... не, всъщност при хейт коментарите. Искам да те питам, понеже ти в крайна сметка пееш. Това всички го знаем. Ако хипотетично някой ден решиш да пуснеш песен, в кой стил би била тя? В кой стил ще е най-добре да си пусне ли какъв стил бих искала наистина да пускам музиката си? Какъв стил би искала по-скоро? Бих искала да пускам сол. Много интересно. В България някой прави ли? Въобще. Ами то е модерен сол. Mm-hmm. И се смеси се малко с R&B. Значи Дара. Тогава такъв стил. Не. Дара не. Ти е по-скоро R&B. Да, R&B, поп и комерс. А, добре. Нещо като за тези, които се интересуват, нали, горе-долу музиката, която бих искала да правя, ако искат, могат да си пуснат едно-две парчета, е като пример мога да дам Her и Snow Allegra. Постарай ме ги пратиш. Да. Не точно моят стил, малко съм далече от него. Но ще ми е интересно да го това чуя. Това ще ми... Да, това ще, това ще ми оставя удоволствие. Ще ми доставя... Душевен оргазъм, както се казва. А добре, какъв стил би било окей за тебе? Като парижки след това, защото ти в крайна сметка ти не мога да правиш музика, защото ти е много готино и искаш е така просто да пускаш нещо. Ами много... Малко аз за това съм толкова... Все още съм несигурна с песента, която обещах. Тя е готова, само трябва да се запише. Има си аранжмент, има си текст, има си всичко. Значи да почти... Данетка е включена. Е-е! Има си Nancy Part. И така. Супер! Но да, бие малко начало. Честно. Честно, честно, откровенно, бие малко начало. Добре, на тебе харесва ти. Не. На ти хареса. А защо ще пускаш тогава? Ми, аз не съм я пуснала още чуз. Ще пускаш ли още? Не знам. Божа работа. Божа работа. Добре бе, ако снимате клип, извикайте ме, ще дойде. Имаме го обещано, имаме го на камера. Така. С коя известна личност би правила секс? О, с световно известна. Няма значение, който и да е. Може бъде личност да. Не, точно това ще те питам да... С беги личности дори не мога да се сета. Да, наистина. Чудила съм се, добре, аз сега, ако искам да бъда известна, трябва да се сгаджосам с някой. С някой известен. Тя прави пъклен план. Ако искам, нали? Да. Реши да поема по този път. И то няма с кой. Ей, може бе Бойко Борисов. Бойко Борисов, ако беше по-млад. Бойко Борисов, между другото, хубав мъж, ако трябва да съм честна. Беше по-млад, да. Да, така. Аз съм имала сънища с него, ама не такива еротични. А какви? Пак бяхме близки приятели. Ти така ми го викаш на близките приятели. Значи, аз знаеш ли как му викам? Аз всъщност не искам да прозвучи неуважително, но аз му викам Sunshine. Sunshine на На Бойко, да. Защото всеки път, когато го видя по телевизията, той грейвър, виж. Ти каквато и глупост да изтърси, той като се усмихне и всичко в тебе приключва. Край! Да. Да, с коя известна личност би правила секс? Световно известна. Световно известните много има. Давай. Много. Има един даже корейски. Го харесвам. Това е много така. Не знаеш какво говоря за корейците? Корейците, да. Ли До Вунг. Ти докато му кажеш името, то вече ти се отшел да правиш секс и всичко. Да. Чакай сега, представя си да правиш секс с него и му кажеш, о да, Лидо, какво? Добре, не мога да е секси човек. Лидо Лунг. Лидо Лунг, най-вероятно му е малък. Нали за това говорят за корейците? И като цяло за там тия... За азиатските раси. Азиатските раси, да. Няма значението. Важно да е работлив. Абе, той има всяки работи. Да. Да. Има помощни средства. Абе, не бе, те, корейците май... Абе, не знам. Не, така. Няма. Добре, имахме известна личност, която би правила секс. Някоя друга?
с Джони Деп, с Хил Лори, с... кой още? Чакай сега да се някой по-млад. Да, че те вече са по-така. Да. Ти искам 50 и... О, айде де. Забих. Айде да кажем Джастин Бибър. Джастин Бибър? Аз го обожавам като изпълнител. Като мъж не, но като изпълнител. Ето по-нежничък. Да, това са твоите. Твоите. Това са моите, да. За коя известна личност би се оженила? С Джони Деп ще е смешно някой казва. А, само да не го съдиш после. Да, вече е свободен, така че може да се възползваш от неговата свободност. Да, нали? Значи Джони Деп. Ама мен ме съветват, че след развода мъжа е много съсипан, така че не е, въобще не е подходящо. Че той ще ги треска много, но няма да се обвържа скоро. А ти затова сега се хванала с мъж след развод? Целенасочено? Оф, не беше целенасочено. Аз малко ми беше тъпо. Аз даже мислих, че е по-млад, когато се запознахме. Защото бях чула от някъде, че е на 30. Uh-huh. И с течение на обстоятелствата стана на 35 и на течение на обстоятелствата два дни по-късно стана на 36, защото имаше и рожден ден. Викам, човек, ти тук са една-две седмици порасна с 6 години. Какво направи? Къде се объркаха нещата? Нищо бе, човек. Сега в крайна сметка изтеглила си къста клечка. Квото е такова? Не е къста клечка. Голям или малък предпочиташ тогава? Това, който си върши качествено работа. Да, защото повечето да не е малък. Мисля, може да не е голям, но да не е малък. Размера има значение. Има. Време е да си го признаваме, защото масово жените казват няма значение, няма значение. И накрая, примерно, попадат на МПТ. Знаеш какво значи МПТ? Знам. Малка пишка, попадала. Техничарка. Да. Попадала съм. И какво правиш в такива моменти? Дай съвет. Аз на какво хората направих? Да, ти какво направих? Можеш ли малко по-бързо, че Маги ме чака да пием вино? Много се обиди човек. Не, то дори не беше съзнателно така да го отрежа. Чакай сега, аз вие правите секс. Аз почувствах това нещо. Аз наистина иска да си тръгна и да спра с този... Този ужас. Секс. Да. Писал... Дори не ми е минало през съкъла, че ще го засегна и че нещо нередно. А ти просто ти казваш, какво си мислиш. Да. Каквото наистина исках да направя в този момент. Чак толкова малък ли беше? Не помня. Не го усетих. Аз съм потресен. 45 градуса. Харибо на 45 градуса. Е? Не знам, че. Е, добре, не виждаш ли поне? Абе. Служете точка 18, това разговор не за ръца. Лели ще насвалят от Ситуб. С коя известна личност никога не би седнала на една маса, освен с този въпросния човек. Той не че е известен. Да. Да. С коя известна личност никога не бих седнала на една маса. Оф, имам ли време да мисля? С Путин. Какво не му харесваш? Ще го убия, ако го видя. Защо? Да, виж горивото, бе, човек. Това не е нормално. Вика, ще мога да отида до морето, бе. Коста, бе! Ще до морето по 5 пъти, сега не мога. Сега по един път на... 3 месече. Хората, то е празно там, ужас. Не си на празно мъжето. Да. На морето. Ти успява ли да стигнеш на морето или още не си? Другата сем. Другата сем, къде ще ходиш? Тук по рекламния бизнес. Така ли? Със или без шефа? С Марта. Да, добре. Значи само женско море. Да. Моя номер го нямате очевидно. 0877. Не, няма проблем. Не. Дейността е такава реклама. Да, бе, аз също между другото работя като инфлуенсър от време на време. В свободното ми време. Аз съм фрилансър. Няма драма. Изкарала съм ти няколко хейт коментара. Ще ги прочета. Ти ако искаш реагира, ако искаш може останеш да се стригнеш, защото си обидена просто. И така. На какви хапове си?
в момента. Много тематичен въпрос, може. Да. Можеш ли да ми подадеш раничката? Да не е там. Е, там на диванчето предполагам ще да е. Секунда, минутка. Минута е много. Ето. Ти си главен герой. Ти си като тол на капките, дето излиза и подам. А сега, да? Къде са ти хапчетата? Аз съм си забравила хапчета. Ето, виждаш ли? Ти затова така се държиш. Тук дойде и си каза всичко. Няма, спряма е хапчетата. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ле-ле. Какво ще правя сега? Ох, ще пътувам пак през цяла София. Да. Добре. Какво да правя? На какви хапчета си? Няма да ги демонстрираме. Ти беше една цяла турба, ама. Показното не се получи. Нищо. Зубарка. Ох, такава лоша жена съм аз. Обичаш ли те пляскат? Защото си лоша. Понякога. Понякога. Добре. Най-скучната от Ергена. Много. Това ако го кажа на близките ми, ще му се смеят. Те какво чувства? Ако го кажат и на мен, я ще му се смеят. Къде сте градите? Цял живот ги търса. Избягаха. Бях четвърти клас. Излезнали в неплатен. И да. Ни търся толкова дълго време, но ги няма. Викаш, ако някой ги намери... Ако някой ги намери, моля ви бъдете. Моля ви бъдете. Много са сладки. С филтър ставаш 3 от 10. 3 от 10 ставам с филтър. Това да. Чак не е хейт коментар. Това е, викаш, окей. Еми, зависи какъв е, какво мисли, нали... Ако с филтър ставам 3 от 10, а преди това съм 0 от 10, градираш. Е това е градация, но пък той може да има преди, че съм 10 от 10, но с филтър ставам 3 от 10, което пак всъщност е позитивно нещо, защото без филтър е по-хубаво. Това беше брутално, съгласен съм с теб. Да, нали? Нека мислим позитивно. Да. Нека да мислим позитивно. Следваща ми рубрика е близ въпроси, след която за. Това ли са хейт коментарите? Това са аз. Аз много обрано съм ти изкарала. Сега не. Трябваше, то има ни е такива романи. Неща, на следващия път се ги оставам да ги, да ги изкарам. Така гадно да не чак ми тъп така. Да, така. След близ рубриката имаш възможност да ми зададеш въпрос. Какъвто решиш. Въпрос. В блица аз ще издавам въпроси и ти трябва да ми отговориш за 3 секунди. Макс. Готова ли си? Готова ли си? Перфектна среща. Вечеря навън или вкъщи? Навън. Галена или Преслава? Преслава. По-фолк парти или поп-парти? Поп-парти. Секс 30 или 15 минути? 30. Голям или малък? Голям. Галина или фики? Фики. Това беше всичко от нас за тази вечер. А защо фики? Това ще го изрежаме. Да се получиш, че нещо стане. Имаше въпроси, които искаш да ми заредеш. Не, за това фики. Само може да го сложиш. Да, бе, да. Поздравихме се така. Пет си дадохме. О, братлета! Да, много усмихнат. Той е много усмихнат момче, да. Така че фики. Фики. Не го знам. А, не се познавате все още, Вишо. Добре. Хубаво. Окей. Да. Олях се. Нещо, да, може ми зададеш въпроси. Каквито пожелаш, мога ме притиснеш въгъл, аз съм ларш, бе. Ти си ларш. Аз давам. Оф, чакай сега. Аз съм добра колкото тебе. Е, аз също имам сценарий, че сега си мислиш, че всичко направим вист. Скажи нещо, което смяташ за скандално за себе си. Правила съм секс на паркинг, на супермаркет, на капака на колата. Оф, това е много яко. Ама не чак скандално, смисъл, нещо, не че е нещо нормално, хората по принцип не го правят по женемето, се предполагам. Да, това е. Да, на капака е. Не, вътре да. Е, вътре в магазина не съм правила. Не, вътре в колата правят секс.
А, да, да. Не, аз бях си на капак. Отвънка. Аз си бях на капак. А колко часа е било? Ми към 11 и половина беше затворил магазина, със сигурност. Но охранителите не бяха. Охранителите бяха там. Да кажем. Беше ми интересно. Най-вероятно, после като са нагледали на охранителните камери, се забавлявали. Аз съм правила секс в един топъл басейн, който беше затворен и не се промъкнахме. Имаше камери. Така? И после като си тръгвахме, човека беше буден и поиска такса. Което естествено беше за него, но ако е бил добър предприемач, е могъл да изкара доста пари. Това даже не знам как го коментирам, разбираш. Ти разби фантазиите за това, че си скучна. Тук при мен. Аз никога не съм се засягала на това, че някой ме... Защото си знаеш, ти си ясна. И ти с ясна представа, ти какво представляваш? Много ясно. Аз съм по-интересна от тези деца, се опитват да са интересни. И знаеш ли, що си интересна? Защото не се правиш. Затова е. Пожелай нещо на хората. Ето в тази камера и там. Кажи им какви да бъдат, какво да правят. Аз от време на време така поглеждам камерите. Правя много странни физиономии. Да. Там. Къде? Та е, срещу те. Да. Пожелавам ви да сте живи, здрави, усмихнати. Да си живеете живота на Макс, така както аз го правя. Да правите глупости, но и да четете книги. Защото знанието е много важно. Това беше като президентска реч на нова година, между другото. Много ми хареса. Благодаря ви, скъпи приятели, че бяхте с нас през цялото време. Изгледахте епизода два пъти. Намигнахте нито един път. Набихте си една хубава усмивка по време на епизода. Благодаря ни, ако Сара, че ми беше гост. Обичам ви. Търсиме си спонсори. Трябват ни парички да ходим на море. Чао!